Над 500 нарушения на пътя само за едно денонощие и 13 задържани шофирали под въздействието на алкохол и наркотици само в Пловдивско. Това показват резултати от засилена полицейска проверка през почивните дни. На този фон близо 270 души са загинали при катастрофи в страната за първите 8 месеца на годината. Подробностите след малко. И още в посвета и у нас. Гоце Делчев загуби един от знаковите си лекари COVID-19 отне живота на шефа на отделението по анестезиология в града. Това беше човекът болница. Това беше човекът, който денонощно ежеминутно спасяваше хората. Пореден епизод от търговската война между Съединените щати и Китай. Президентът Тръмп одобри сделка, която ще позволи на TikTok да продължи дейността си в щатите. Мога да кажа, че давам благословията си за сделката. Ако я осъществят, чудесно. Ако не, пак добре. Теодор Ушев снима първия си пълнометражен игрален филм. Каква е атмосферата на снимачната площадка в замъка в Равадиново? Най-реномираното научно издание Cell съобщи за намирането на ефективно и специфично антитяло срещу COVID-19. Подробности от първоизточника в след новините. Вие сте с централните новини на БНТ в неделя. Добър вечер, аз съм Марина Матева. На 20 септември, здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Пореден лекар, жертва на COVID-19. Това е доктор Милан Първанов, началник на отделението по анестезиология и интензивно лечение в болницата в Гоце Делчев. На този фон днес дойде и добра новина. Прототипът на българската ваксина за COVID-19 ще бъде готов до края на есента, като след това предстоят тестовете. В същото време вече около 500 ученици и 40 учители са под карантина в края на първата учебна седмица. И подробностите. Доктор Милан Първанов, началник на отделение в болницата в Гоце Делчев, е починал днес в Пирогов. С още информация включваме Десислава Малинова, която се срещна по-рано днес с негови колеги. Добър вечер, Деси. Добър вечер. Колегите на доктор Първанов днес приеха с тъга новината за неговата загуба. Години наред те са работили с завеждащия отделението по реанимация и го определиха като изключителен професионалист, всеотдаен лекар и много добър човек. Доктор Първанов се е грижил денонощно за своите пациенти, включително и за тези, които са били болни с COVID-19. В същото време лекарите от Гоце Делчевската болница са притеснени, защото интензивното отделение остава без анестезиолог-реаниматор. И към момента няколко лекари от Благоевградската болница пътуват до Гоце Делчев, за да дават дежурства. Проблемът с липсата на кадри обаче става все по-голям и към момента инфекциозно отделение в болницата в Гоце Делчев няма свободни места. Вижте повече в следващия репортаж. Колегите на доктор Първанов разказват, че той е обичал работата си и е бил всеотдаен. Това беше човекът болница. Това беше човекът, който денонощно, ежеминутно спасяваше хората. Той не отказа на никой. Той не остави пациент. Той беше непрекъснат до хората. Неведнъж доктор Първанов е описвал ситуацията в Гоце Делчев като притеснителна. През септември в Гоце Делчевския край има ръст на заболели от COVID-19, а болницата често е претоварена и приема болни в тежко състояние. Аз се надявам хората от района да се стреснат малко да се оплашат, защото много малко, голям процент от хората не спазват мерките. Доста хора имат и контактни са и на положителни, и така и се разхождат по града, смятат го, неглижират го този вирус. С загубата на доктор Първанов, отделението по интензивно лечение в Гоце Делчев остава без анестезиолог и реаниматор. Колегите му се надяват спешно да бъдат взети мерки от ръководството на болницата, за да бъдат осигурени необходимите медицински кадри.
За съжаление, COVID-19 настъпва все по-активно в образователната ни система. От Резия и Стара Загора днес съобщиха за пореден случай на заразен с коронавирус в училище в областта. Това е преподавател във второ основно училище в Раднево. Учителят е използвал лични предпазни средства и не е бил в близък контакт с преподаватели и ученици, което не налага карантиниране на други хора. А както вчера ви съобщихме, 4 класа от столичното 107 основно училище остават под карантина. 3 учители от учебното заведение са с лека симптоматика на коронавируса, като само един от тях е контактувал с учениците. Това обаче налага карантиниране на паралелките. Директорът на училището обясни за БНТ, че не се налага да бъдат поставени под карантина братята и сестрите на децата, които са били контактни. Утре в 107 училище е неучебен ден. Съгласно разпорежданията, които получих от РЗИ, родителите и братята и сестрите на контактните деца не се карантинират, тъй като се счита, че те са контактни на контактните. И вероятността за заразяване е доста по-малка. Така че по-малките брати и сестри или по-големите брати и сестри и родителите не са под карантина, могат да участват в учебен процес и да си ходят на работа. Тъй като, пак казвам, водят се контактни на контактните съгласно разпоредбите на здравните власти. Какво показва статистиката на Министерството? Към момента 500 ученици, около 500 ученици в страната са тези, които са карантинирани, а около 40 са учителите. Това съобщи пред Националното радио заместник министърът на образованието Таня Михайлова. Карантинираните паралелки са общо 19, а учениците с положителен тест 26. Малко над 500 са учениците, заявили желание за обучение от разстояние. А в Варна масови проверки в училищните столове и бюфети извършват инспекторите от областната дирекция на Българската агенция по безопасност на храните. До момента са проверени 13 обекта. Нарушения не са открити, но проверките ще продължат през цялата учебна година. Заради пандемията от COVID-19 храните са опаковани индивидуално за всяко дете. Виличката, лъжичката също са поединично опаковани, хлебчето също е единично опаковано, салфетката също е само в неговия комплект. Има осигурени ръкавици, има осигурени маски, има осигурени дезинфектанти в помещенията, където се борави с храни. Към новите случаи на заразени с COVID-19 през последното денонощие 86 са положителните проби при направени общо 2915 PCR теста. Процентът на заразените обаче остава почти без промяна 3/100. И след всичко казано, днес дойде и добра новина. Така е. Прототипът на българската ваксина за COVID-19 ще бъде готов в края на есента. След това предстоят тестовете. Това заяви в предаването Денят започва с Георги Любанов, ръководителят на лабораторията по експериментална имунология към Българската академия на науките Андрей Чурбанов. Тя е многокомпонентна. Компонентите на ваксината се правят в момента. Нека да кажа, това е ваксината, която е финансирана по проекта на Институт Пастьор. Компонентите се правят на две места. Един компонент се прави в Англия, другия компонент се прави в момента в Дания, а крайните тестове, изглобяването ще бъде при нас. Пътна информация сега. Заради почивните дни, засилените проверки на входовете и изходите на големите градове продължават. Според данните на МВР, само за първите 8 месеца на годината 269 души са загинали при катастрофи в страната. Други 4654 са ранени. Внушителен е и броят на пътно-транспортните произшествия у нас. Те са 3712. На този фон за по-малко от денонощие полицията в Пловдив задържа 13 души. Нарушили грубо закона. Кои са най-честите нарушения, констатирани по време на специализираната акция? Ще разберем сега от Деница Турньова. Добър вечер, Дени. Добър вечер. Съдейки по нарушенията, шофьорите не се стряскат от черната статистика, която чухме току-що, защото много от тях сядат зад вулана пияни или дрогирани. Но най-честото нарушение си остава превишаването на скоростта. Другите обичайни провинения на пътя, констатирани и в тази акция в Пловдив и региона, са шофиране без колан или без нужните документи, преминаване на червен светофар и не спазване на пътните знаци. И така, ако трябва да
обобщим, резултатите от полицейската акция в Пловдив и региона са проверени 1310 моторни превозни средства и 1658 лица. Установени са 547 нарушения. По-рано днес екипа ни засне поредния тежък инцидент. Тир се запали в движение на автомагистрала Тракия. За щастие няма пострадали, тъй като шофьорите са успели да реагират бързо. Но заради този инцидент автомагистралата остана затворена близо 2 часа в района на 150-я километър в посока София и шофьорите трябваше да използват обходни маршрути. Вижте и подробностите. Инцидентът е станал малко след 6 часа тази сутрин, когато в движение се запалило ремаркето на тежкотоварен камион, превозващ санитарен фаянс от Турция за Сърбия. Запали се един бут, нищо. Запали се изведнъж. Не сме усетили проблеми нито с гума, нито с лагер. Сигурно е инсталацията. Двамата шофьори са видели пушека на време и са успели бързо да реагират и да откачат ремаркето. Помогнали са и трима българи, но целият товар е унищожен. Тъй като много бързо се разраства огъня, не могат да го овладеят. При пристигане на пожарните автомобили вече ремаркето е почти изгоряло. От високата температура фаянса се е пръснал на малки остри парчета, заради които част от техниката изпратена да разчиства спука гуми. Останалите пътуващи минаваха по обходен маршрут през Шишманци и Белозем. Благодарение на ранния час не се случиха тапи и нямаше задръстване по магистралата. 2 часа след катастрофата, едната лента на магистралата в посока София беше освободена, а по обяд беше пуснато движението и в другата лента. И политика в неделния ден. Между 50 и 100 милиона лева за малките населени места, обеща премиерът Бойко Борисов, който посети велинградското село Грашево. Борисов коментира, че политическата надпревара в района се води между две партии, ГЕРБ и ДПС, и обеща още един нов път за хората от селото. С искане за нов път, жителите на село Грашево в Велинградско посрещнаха премиера Бойко Борисов. Знаете, бастион на ДПС, района на Велинград, беше. Вече Корито е пионер в идеята да се гласува за ГЕРБ. Първото в общината, което над 50%... Има си бройки, но над 50%, което подкрепи ГЕРБ. Първото в общината. Община Велинград. Да. И машините, когато паркираха на края на Грашево тука и ни обърнаха гръб, господин премиер, направо се почувствам, извинайте за метафора, когато ще използвам изтривалка за обувки. Премиерът Борисов инспектира новия път между Велинград и Грашево. Оказа се, че не са довършени 3 км до махалата Мечо Корито. Аз знам къде какво съм прил и затова минавам. Защото като го видя, като си ви представя, нали, как сте, и знаем какво да правим иначе. Гледай за, ние война водиме и на изборите един месец. После... Никой няма надпис, кой от това. Децата са на всички. Министър-председателя се поинтересува дали добавките към пенсиите, които държавата отпуска от август, са достигнали и до Грашево. А има ли пенсионери? Има, има. А взимате ли се по 50 лева? Да. Живи и здрави. Трети месец подред. Да. Добре ли е? Живи и здрави. Епа кажете едно добре. Да видят къде отиват парите. Да отвикат къде милиарди. Къде са ми? Тук ги те са хората. Те се виждат. Премиера коментира и протестите в София. Нека да дойдат да видят и да видим колко имат от Да България, от БСП, от Майя Манолова. Тук да дойдат и да видим където е войната, къде са между двете партии ГЕРБ и ДПС. И кметовете са само от тези две партии. И тук, нали виждаш, като говорят от името на народа, народно въстание, било народно въстание. Ние ти те са повече от протестиращите, само където са дошли тук да кажат за свършена работа, какво сме направили. И виж кои са идвали. Цветанов и Певски нищо не направили, това казват. Или може да са направили, не знам, но не се вижда. Борисов обеща да се върне във Велинградското село до 10 дни и разпореди на заместник министъра на регионалното развитие Николай Нанков да се оправи пътя до Мечо Корито възможно най-бързо.
Правителството няма да подаде оставка. Около това решение твърдо са се обединили коалиционните партньори, заяви в предаването Денят започва с Георги Любенов, лидерът на НФСБ Валери Симеонов. По думите му, коалицията е стабилна, а цената, която трябва да платят управляващите, ще стане ясна през март, каза още той. Партия Републиканци за България ще бъде учредена в края на следващата седмица. А Цветан Цветанов представи днес лицата на новата си формация. Сред тях са бившата депутатка от ГЕРБ Джема Грозданова, енергийният експерт Христо Казанджиев, журналистът Горан Благоев и кметовете, бившите кметове на Сандански, Благоевград и Банско, които напуснаха ГЕРБ, Кирил Котев, Атанас Камбитов и Георги Икономов. Образование, съдебна система, среден и малък бизнес и култура ще са основните направления, по които Републиканци за България ще работи. 74-та вечер на протести в София. С искане за оставката на правителството и тази на главния прокурор. Цветелина Катанска следи протеста днес. Включваме от площад Независимост. Добър вечер, Цвети. Добър вечер. Намирам се между президентството и Народното събрание и тази вечер протестиращите са тук. Към 8 часа те блокираха движението по булевард Цар Освободител. Традиционно на фасадата на Народното събрание бяха показани и кратки филмчета с участието на представители на властта. Исканията остават същите. Оставка на правителството, оставка на главния прокурор и промяна на начина, по който се управлява държавата. Всеки момент се очаква тук да започнат и речите на организаторите, а към 9 часа протестиращите да поемат на вече превърналото се в традиционно шествие към Орлов мост. Цвети, благодарим ти, Цветелина Катанска, за 74-тия ден на протести в София. Участниците в Националната конференция на движение заедно с лидер Александър Томов блокираха движението по булевард Черни връх малко преди 15 часа. Исканията им са за оставка на премиера и на главния прокурор. Недоволството им беше насочено и срещу ниските доходи и недостойния живот на пенсионерите. Преди това на конференцията на движение заедно за промяна стана ясно, че са готови за формиране на широка програмна коалиция, която да управлява България и призовават всички подкрепящи антиправителствените протести да се обединят в името на политическа промяна. Към света десетки хиляди демонстрираха шеста поредна неделя в Минск с искане за оставка на дългогодишния президент Александър Лукашенко. Съобщава се за поне 10 арестувани. Хакери разпространиха личните данни на поне 1000 полицаи в отговор на силовите действия срещу протестите. Силите на реда често са с закрити лица, отбелязва Reuters. Евросъюзът подготвя санкции срещу Минск заради изборни измами и нарушения на човешките права. Беларус е в дневния ред на утрешния съвет външни работи в Брюксел с участието на вицепремиера и министър на външните работи Екатерина Захариева. Тя и колегите ще разговарят на неформална работна закуска с опозиционния активист Светлана Тихановска, която след изборите принудително пребивава в Литва. Съединените щати заявиха, че санкциите на ООН срещу Иран отново влизат в сила от днес и заплашиха с последствия страните, които не ги спазват. Изявлението идва след активирана едностранно от Вашингтон противоречива процедура без одобрението на останалите държави. Съединените щати приветстват връщането на всички прекратени по-рано санкции на ООН срещу Иран, водещия спонсор на тероризма и антисемитизма в света, се казва в изявление на американския държавен секретар Майк Помпео. Но на практика страната му остава сама в налагането на санкциите. Почти всички останали членове на Съвета за сигурност на ООН не подкрепят този механизъм. Върховният представител на Европейския съюз по външна политика Жозе Борел напомни, че Съединените щати нямат легитимни правомощия след едностранно им напускане на съвместния план за действия по ядрената програма на Иран. В самия Иран, където хората търпят последствията от продължителното ембарго и пандемията от COVID-19, хората приемат последните новини с месеца от тревога и примирение. За иранския народ вече е достатъчно трудно. Животът ни и така е труден, независимо дали санкциите ще бъдат наложени отново или не. Часове преди едностранното обявяване на санкциите от Вашингтон, командира на корпуса на Иранската революционна гвардия предупреди, че атаката срещу американски бази в Ирак в отговор на убийството на иранския генерал Касем Сулеймани в началото на годината ще бъде последвана от нови нападения. Ние ще вземем на прицел онези, които са замесени пряко или косвено в мъченическата смърт на нашия велик генерал Касем Сулеймани.
По повод коментарите на американския президент, че отговора на подобна атака ще бъде хилядократно по-голям, Хусейн Салами увери, че никоя държава, включително Съединените щати, вече не може да наложи война на Иран. Президентът Тръмп одобри сделка, която ще позволи на китайското приложение за видеосподеляне TikTok да продължи дейността си в Съединените щати, но вече с партньорство с Oracle и Walmart. Това обаче не отменя забраната от днес за сваляне в страната на приложението WeChat, друг китайски продукт, който попада под американски удар заради съображения за националната сигурност. Междувременно съдия блокира заповедта на Министерството на търговията за отстраняване на WeChat от електронните магазини. Сделката за TikTok предвижда създаване на нова компания TikTok Global, базирана вероятно в Тексас, с предимно американски ръководители. Данните ще се съхраняват от Oracle с право да инспектира програмния код. Новата компания ще създаде 25 000 работни места и ще плаща данъци в размер на 5 милиарда долара в Съединените щати, посочват Oracle и Walmart. Предстои одобрение на сделката и от Пекин. Така че всички ще са доволни. Това е отделяне. Ще продължи да се казва TikTok, както преди, и това е. Мога да кажа, че давам благословията си за сделката. Ако я осъществят, чудесно. Ако не, пак добре. Но това е страхотна сделка за Америка, а също е и много интересна. Трета жертва на урагана Янос ударил Гърция с проливни дъждове, наводнения и силни ветрове. Една жена продължава да е в неизвестност. Стихията помете островите в Йонийско море и Западен Пелопонес, след което се понесе към остров Крит. Третата жертва на редкия средиземноморски ураган в Гърция е мъж, открит по трухналия покрив на къщата му край град Кърдица. Едно от най-засегнатите населени места заедно с Фарсала. В същия район са и другите две жертви. Продължава издирването на жена в неизвестност от Кърдица. Проливните дъждове превърнаха в езеро една от най-големите равнини в Гърция. Само в района на Кърдица са наводнени 5000 домове. Кадри от града ни изпрати местната жителка и наша сънародничка Десислава Димитрова, която сподели видяното пред БНТ. Намирам се в центъра на град Кърдица. Всичко е потънало в кал и вода. Всички магазини са с много голями щети. Цял ден хората само чистят и мият. Извън града всичките ниви са потънали във вода и са станали като едно голямо блато. Памука на хората... Вагина. При дошла река причини сериозни щети и в Музаки. Аварийните служби са получили общо 2450 сигнала за блокирани хора, паднали дървета и отводняване на залети помещения. Премиерът Мицотакис ще посети зоната на бедствие през следващите дни. Той обеща икономическа помощ. Снощи стихията достигна Крит, където също има наводнени улици и магазини. 12-часов пороен дъжд причини тежки наводнения в планинския район Севен в Южна Франция. Един човек се издирва, над 200 души бяха евакуирани, след като река Гардон и притоците излязоха от коритата си. Приливната вълна наводни къщи и земеделски земи. Водата е блокирала хора, които са били спасявани с хеликоптер. Вътрешният министър на Франция отпътува за засегнатите от стихията райони. Предстои оценка на щетите. А очаквани ни дъжд у нас. Или слънчевото време се завръща. В студиото е Влади Ковачев. Здравей, Влади. Здравейте. Влади, почивните дни продължават. Ще става ли за плаж? Да, спокойно можем да кажем, че в близките дни времето ще е подходящо за плаж, а и за планина. И макар, че във вторник, 22 септември, посрещаме астрономическата есен, температурите ще продължат да се повишават и ще бъдат по-високи от обичайните. В момента температурата на морската вода е дори по-висока от тази на въздуха, но и на морския бряг се очаква затопляне. Подробностите ще разберем след малко в прогнозата. Благодарим ти. Прогнозата за времето след новините с Влади Ковачев. И да, летния сезон е почти към края си. Затова е време за равносметки. Според хотелиери и туроператори, именно българските туристи са тези, които спасиха летния сезон по нашето Черноморие. Благодарение на тях, част от хотелите в най-големия морски курорт Слънчев бряг не обявиха фалити, а вилите и къщите за гости на юг успяха да запълнят капацитета си 100%. На фона на пандемията от коронавирус, от туроператорския бранш все пак са доволни от сезон 2020. Невъзможността да се пътува в чужбина и ограниченията в гръцките курорти привлякоха най-вече българските и румънските туристи.
Средностатическия български турист посещаваше малки семейни хотели, апартаменти и частни вили, които особено през месец август запълняемостта им беше на 100%, докато голяма част от големите all-инклюзивни хотели дори не отвориха врати през този сезон. Хотелите в Слънчев бряг, които основно разчитат на чуждестранен поток от туристи от Великобритания, Израел и Русия, признават, че първите месеци са работили на загуба. Около 80% е спада за всички чуждестранни пазари. В сравнение с миналата година загубите са към 60-70%. В същото време повечето хотели в Поморие са работили на пълен капацитет, но и тук сезонът е започнал чак в средата на юли. Липсваха туроператори, организираните туристи. Доволни сме, че се върнаха всичките нередовни гости. На 10 октомври на Южното Черноморие е планиран последният чартерен полет. Според данни на регионалната туристическа камара в Бургас, с 80% по-малко са чартерните полети за месец август в сравнение с миналата година. Предизвикателствата са много големи. Как ще успее този неработещ бизнес и ще успее ли да оцелее през идващия зимен сезон, да си покрие разходите, за да може евентуално да отвори врати през следващия сезон? Туроператори отчитат, че само 20% от отменените резервации през този летен сезон са прехвърлени за следващата година. Към планината сега, в стария град на Златоград, жители и гости се върнаха назад във времето с възстановка на един пазарен ден от преди 100 години. Празникът се организира за поредна година и привлича туристи от цяла България. Величка Петкова разказва. Така мало и голямо се събра на чаршията в стария Златоград, за да се потопи в атмосферата на пазарния ден от преди 100 години. Дюкяните отвориха врати, занаячиите работеха направо на улицата. Гости пристигнаха от цялата страна. Празникът е едно от хубавите събития в България, специално за този регион, за Златоград. Не ви спря коронавируса? Не, разбира се, не. Организаторите се бяха погрижили за всички предпазни мерки. Всички мероприятия са на открито. Представили сме дезинфектанти на всички работилници, на всички продавачи. Така че настроението, разбира се, е преповдигнато. Празничната атмосфера завладя всички присъстващи. Празникът не мина без музика и хоро. За кино сега. Каква е атмосферата на снимките на първия пълнометражен игрален филм на Теодор Ушев в България? Екип на БНТ беше допуснат на снимачната площадка в замъка в Равадиново. За антиутопията с работно заглавие Фи-1-618 разказват Айше Сали и операторът Станислав Ангелов. Ирационален стремеж към съвършенство, на който целият материален свят е подчинен. Едни го наричат хармония, до която се докосват само посветените. За други това е златното сечение. Главните герои, те се борят за съвършенство. Поне един е помислил, че го е постигнала, но изведнъж се появява едно препятствие, което те трябва да преодолеят. Антиутопията е жанр, който хваща, улавя във въздуха някакви тенденции в обществото, увеличава ги, слага ги под лупа, прави ги гротескни и сатирични. Това се случва в нашия филм. Деян Донков и Мартина Апостолова. Криптон и Гаргара. Той ще се опита отново да бъде човек, а тя ще го води по пътя към истината. Пътят към истината, както винаги, преминава през много трудности, много препятствия. Има изкачвания, има падания, но в крайна сметка, колкото и банално да звучи, истината винаги възтържествува. Пътят е най-вече труден, бих казал, фантастичен, защото от безсмъртен да се превърнеш смъртен е достатъчно смело. Снимките на филма започват на бургаските солници. Замъкът в Равадиново се оказва подходящо място с естествен декор за почти приказния свят във филма на Теодор Ушев. Ей, начало! А дали в това фантастично съчетание на игрално кино и анимация свръхчовеците ще излетят от земята с чинията на Бузлуджа, ще разберем през 2022 година, когато ще бъде премиерата на филма.
За 14-ти път бяха връчени наградите в конкурса на фондация Братя Мормареви «Будлите на таралежите». Рекорден брой участници, близо 200 тази година, се състезаваха за първото място в категория «Есе и разказ». Коронавирусът е бил често срещана тема в творбите на учениците, а журито е било впечатлено от високото ниво на грамотност и нетърпимостта към фалша и бездушието във всички сфери на живота. Една щастлива новина. Ново телевизионно семейство. Водещата на Посвета и у нас Филипа Иванова каза заветното да на своя избранник, програмният директор на БНТ Ивайло Огнянов. Днес двамата влюбени написаха първата страница от красивата приказка на съвместния си живот. Те избраха да споделят радостта си със своите семейства и приятели. Пожелаваме на щастливата двойка много здраве и нека животът им бъде изпълнен с любов, хармония и разбирателство. Желаем им дълъг семейен живот. И след тази новина пак трябва да се върнем към темата COVID-19. Да кажем честито от целия ни екип. И се връщаме към COVID. Екип учени от университета в Питсбърг, ръководени от българин, са изолирали силно и ефективно антитяло, специфично срещу COVID-19. Резултатите от всички изпитания до тук бяха оповестени от Cell, едно от най-реномираните научни списания, което публикува само обективни и значими за науката данни. Професор Димитър Димитров стои в основата на това откритие, а подробности за постиженията на учените ще ви разкажем след новините. През всичките месеци на пандемията чухме много съобщения за открити молекули, за различни разработки. Защо това съобщение си заслужава да бъде отбелязано, Мария Чернева обяснява. Ами има твърде много сигнали, които обещават силен резултат. Като почнем от това, че Cell твърде добре подбира публикациите си, те трябва да са значими. Второ, това е първото съобщение за специфична точно срещу този вирус терапия. Трето, екипът от Питсбърг, който се ръководи от българин, професор Димитър Димитров, има огромен опит именно в разработката на антитела срещу вируси, пък и концепцията на професора е доста добра. Всичко до тук стига, за да се впечатля, но все пак се опирам и на оценката на един от водещите ни учени в областта на имунологията. Подробности ще чуете след секунди в след новините. Мария Чернева продължава темата и след малко. Така, завършваме. Още новини ще намерите в сайта ни, в мобилното ни приложение и на Facebook страницата на Посвета и у нас. Хубава вечер от нас. Довиждане!